Здрасти, аз съм Дини и съм на море. Днес реших да остана на вилата, защото е прохладно, а навън е 50 000 градуса и не мога да се разправям с това време. Обикновено, когато хората ходят на море, ходят на плаж и когато аз ходя на плаж, много бързо ми става скучно и започвам да зяпам хората. Затова днес съм направил компилация от 10-те странни мъжки тела на плажа, които сега ще видите. Ще започна с съвсем очевидния и популярен избор номер 1 – нацепената батка. Мисля, че няма много за какво да обяснявам за нацепената батка. Това е мъж с много мускули, много стойки, много чупки, голям сваляч на плажа и с още по-голямо его. Чат пат има някоя татуировка на бодлива тел на ръката или, примерно, надпис «Само Господ може да ме съди». Трябва да направя видео за неексплуатираните татуировки. Да. Номер 2. Сребърната лисица. Това обикновено е мъж, около 40-те, който някога е бил нацепена батка, но е спрял да тренира, но все пак е запазил добрата си форма. Прошарена докса може да му издава възрастта, но това не му пречи той да прекара хубава почивка на морето с втората си жена на 25 години, която не говори за нищо друго, освен за борбата си с глутена. Номер 3. Шофьора. Това са мъже от всякаква възраст и размер. Разпознават се много лесно с много сериозно потъмнялата лява ръка и с доста сериозно бялата дясна ръка. Ако случайно се натъкнете на някой шофьор на плажа, със сигурност може да го разпознаете по това, че когато е гол, той има много сериозна разлика на лявата си ръка от тениската, защото докато е карала, само тя се е опичала. Номер 4. Пингвина. Ех, така е с деца на море. Пингвина обикновено е малко мрелушен и смачкан мъж и търчи след децата си и ги пази, защото жена му е прекалено заета с... Не знам нещо, нямам шега тук. Името на пингвина идва от това, че цялото това време, което той е прекарал на плажа или във водата да пази децата си, той успял да се опече само отзад и корема му е все още бял. Моля, помогнете на нашата кауза, изпратете SMS на този номер с текст DMS «Спасете пингвините», за да може да спасим поне един мъж на плажа и да му изравним тена. Номер 5. Жигосаните. Това е обикновеността група... интелектуалци, които са били прекалено заети с това да си говорят за теорията на Айнщайн, за бароковите селфита в мола и са забравили да си свалят всички дрехи на плажа и леко са изгоряли на потник. Това са мъже с видимо крехка физика и не много добър тен или тен изобщо, но това са мъжете с много активен мозък, които със сигурност ще измислят втори озонов слой. Номер 6. Чичо Вичо. Това са самотните господа на средна възраст, които стоят на плажа на един чершав и си пекат гордо коремчето, докато гледат млади девойки във водата да си правят селфита. Не сме тук да съдим. Номер 7. Девствения. Девствения господин не го определяме девствен сексуално, а го определяме като девствен окосмително. Това мъж, който няма никакви проблеми с тялото си и гордо го размява на плажа. Номер 8. Стряскащо черния. Това е много особен типаж мъж. Не мога съвсем да обясня този феномен, който се е случил на кожата му, да е стряскащо черния мъж. Обикновено на плажа стряскащо черните хора са или спасителите, или хората, които те взимат парите за шезлонг и чадър, защото те се пекат през цялото време и са целия сезон на морето, но тези стряскащо черни хора, които не са спасители или хора, които ти събират парите от чадърите, нямам никаква представа. Mind blown. Да предположим, че имат просто прекалено много меланин в кожата си и това ги кара много бързо да почерняват, независимо, че са били само за една седмица на плаж и пак са успяли да почернеят. Защо ръкомахам? Номер 9. Бирайцата. Бирайцата са мъжете, които са отишли само за едно нещо на плажа и то не е слънцето, жените, морето, пясъка или което и да е от изброените. Теоретически те са на плажа, но са в заведението до плажа. Яде се вкусна цаца, пие се студена бира и там се прекарва цялата ваканция. Теосложенията на въпросите, господа, символизират много добре рапъра 100 кила без рапърските способности. Само името. Номер 10. Гугъла. Това е господин, който се опитва да сваля всяка една девойка, която е на плажа, със цел да спи с нея. И дами, знаете какво имам предвид. Това е обикновено мъжа, който е с налудичев бански тип прашки или нещо толкова еднакво ексцентрично. Той може да има само спомени за хубаво тяло и, разбира се, прекрасна татуировка на рамото на русалка и отдолу да има надпис «Мама». Той е човека, който е наясно в кое заведение колко ще се напълни, защото той знае всеки човек кой къде ще отиде, по кое време, с кой ще отиде и така нататък. Чакай, крипи. Това бяха 10-те мъжки тела на плажа, които аз видях. Надявам се вие да ми напишете тези, които вие виждате долу в коментарите. Този път няма да забравя да ви спомена, че все пак имам социални мрежи, като, например, Facebook, Twitter, Instagram, фототерапия, два канала в YouTube и, разбира се, канал в VBOX. Абонирайте се, за който искате. Аз съм Диди, това беше Хикен Щикен. Ха!